Смъртта шега не бива. Смъртта е неизвестност. Преди години, когато вървуваше миграцията, нашето село го нападнаха гражданите. Имаше един Топузов, началник на животновъдството в Министерството на земеделието. Нападна и той нашето село и му хареса местенцето на брат ми. Парцел беше първо, после го отчуждиха за разширение на селото и той Топузов го прави по телефона, упражни натиск. Брат ми ходи при кмета, за сина си го пази, вика, не го давам. Топузов пак упражни натиск и един ден тук стовариха камъни, мартаци и тухли и запяха градил Илия Килия. 50 дена в новото разширение мирише на гроздова, а брат ми Кунчо, какъв човек, не можеш го разбереш. Всеки строеше се на върта. Уния пеят градил Илия Килия и той пее градил Илия Килия. Ти що пееш, викам? Мълчи. Викам си, на брат ми ще му изгорят пушоните. Отмъстителен човек беше брат ми. Аз по-отмъстителен човек не съм виждал. Бате, викам му така внимателно, не ди да ходиш там да пееш. Ще взема да ти пусна дома и селото. Може и утре да изкарат. Няма да ти признаят трудодните. Ще кажат, той Кунчо ходи и пее, какво е работил. Верно, казвам, че труда е песен, ама кога работиш и не пееш, нали? Вземеш ли да пееш, това вече си е песен, не е труд. Най се туриха покрай, не измазаха. Не е четвъртък, други ден събота. В други ден брат ми вика, ще посрещам Топузов. Събота, попадне още. Тък му изкарва до питъка женорята. Горещо. И от към новото разширение пищи жена. Пищи като че ли е колет стъп нож. Не, искам тая проклета къща. Какъв ми няма да стъпи в това село? Тук ли намери да ме докараш тая дупка? Жената на Топузов реве. Цялото село тича към новото разширение. И аз тичам натам. И като отидах... Какво да видя? Брат ми. Под стряхата на Топузовата вила. Виси по бяла риза. Като хайдути. Прехапал език. Пълно безмълвен. Бате. Изгоряха ти. Виси брат ми, във ръката му писмо. Скачам, аз режа въжето, а той само се свлече и изпусна писмото. Искате ли да ви кажа какво пише в писмото? Ще ви кажа. Това е единственото писмо, което някога съм получавал през живота си. Мили братко Шишо, тебе, нашите родители сте кръстили на името на славния български цар Шишман. Ти с името си пак ще живееш добре. А мен са ме кръстили Кунчо. Нито цар има такъв, нито забележителност. Напомни ми думата, че аз на този Топузов ще му отмъстя и ще го победя. Аз, братко, винаги съм бил против отмъщението и затова все гледах да си отмъщавам, докато намразя отмъщението. Умни хора казват, че ония, който си отмъщава, убива сам себе си. Никога, братко, когато съм се отмъщавал, не съм усещал да се убивам. Значи това не може да бъде. Затова рекох си я да направя обратното. Да се убия, да се отмъстя. Ще видиш, че Топузов няма да стъпи повече тук с жена си и с детето си, защото това е смърт, братко. А смъртта е неизвестност. Кажи на кмета да не настанява в прогимназията в тая вила, защото човек се е бесил на нея. Целувам.
твой брат Кунчо. И помни, че човек сам се оплита в мрежата си, но заедно със себе си и другите.